То жълтия голф, то е черния с жълтото. Съм работил по него. Аз трябва да знам, че е принцип, ако е тук. Той от Португалия между другото. Чай може жълтия голф се вижда някъде там паркинг, или чай Хаско къде. По-крива леко се вижда. Настояно. Лудница е, а? Айде, сега е момента. Гаси това е. Само се фанах, чай. Ще има някой деца изстрелва. Нямаше да зареди. Айде, давай! Крас пристига.